Claro que me quedo. ¿Están más? ¿Jugar? Антиквар, преди ще става кръвно в кърда, в селото Артик, не знам паметник, не знам, а... И това, или бутуши ти продам, женски. Чисто на иска. Ява ме тук да не си мъж двамата, какво? Не снимам бала. Първо ще жилите, лявам жили. Сериозно искаш ли? Не, ме лявам жили, чай да ги бъда. Чисто на иска. И това, напред си на зоба и че тя. И това. Кома му на колелото? Кома има, да не знам, ме. Фаровете, покажи да види, да види фаровете. Фар има, човек. Дай на газ, седна. Семя да видиш, колело хубаво, колело шукаритетно. За децата си да вземиш. За 25 евро. На децата му кажа. Мога да подаря на тъкни колелета. И осен имаш 6 дядца, на колежда и спо напред. Прайте много прозори, че ще осен от тук. Много поздрави на цялата група от Росток и околята. Чичу Асен е кази, Чичу Асен е... И специално за Чичу Асен, една пещерска. Айде, че съм главен да си чем.